Интро. Здравейте, аз съм... Човек. И днеска ще играем тази мъртва игрица, защото се опитваме да си максим паса. Това е Банана Виктор. Пак играя с него за 158 път. Той ми е на гости. То път и е болен от чупака вирус. Той играе от акаунт на негов приятел. И не е OG. Всъщност може и да е OG, не знам. Казва, че от първи са. Дай, няма песка, аз няма да види това. Виктор, моля те, спри да танцуваш. А какво правиш? Виктор блее, дами и господа. Сигурно са по... Сигурно няма никой, няма нито дами, нито и господа, макар. Да караме, защото... Педалчета. Не сте ме чували, моля те. Моля те, YouTube, не ми бамвай видеото, моля ти се, вкълна съм го. Господ, моля ти се, не съм казал нищо лошо, моля ти се, моля ти се. YouTube не съм казал изобщо нищо. Къде кацаме? Къде кацаме? Добре. Виктор ме каза, че кацаме. Weeping Woods. Не, защо се мютна? Чувам. Добре! Ма! Пар. Не, не съм казал нищо. Дори, смееш се като някакъв фелф! Ще бъдат забавни. Минути. Не може. Той по принцип не може да играе, защото PlayStation не е в него. И той сега ми игра на компютъра. Объркана работа е. Да, просто се знае. Така че не питайте въпроси. Да. Иначе ще ви намерим. Лоши неща, които няма да казвам заради YouTube. Моля ви, малко си намалете звука, защото се очаква много викане. Това е предупреждавам, за да не ми се оплаквате, въпреки че няма кой да се оплаква, защото не съм известен! Майкъл Джордан. Вие знаете ли, че Хитлер е расист? И вече знаеш! Призовавали ли сте някога да бейби в 3 сутринта? Може и Роналд Макдоналд, може и да бейби. Виктор, ти говори, защото ме мързи дух. Здравейте, хора. Аз съм Педер. Ядеме лъв! Той е вълк. Ломуш! Един вълк иска да ме изяде. Жив вълк, който може да плува. Вълка плува по-бързо, отколкото прави всичко друго! А! А! Вълк! Умрях от... Почти умрях от вълк. Не, неговият тимейт идва! Аз има ли да вълк? Него го убих толкова. Добре, мога да крафна. А, Hunter's Cloak, това още ли съществува? Ма Hunter's Cloak, това как се крафна? Ами, дено, което си го слагаш на гърба.
Кога да се крафт от месо? Да, и аз така. Въпреки, че миналия сезон го имаше. Не, че това е много дълго време. Който аз тогава не умрях и YouTube канала ми умря. Въпреки, че... Викторе, моля те. Това е моята клавиатура. Платил съм 20 лева. Не искате да виждате как прилича на моя приятел Мауспада? Тоест, това е моя! Изпитвам се да говоря, можеш ли да не влизаш в някаква битка? На моя приятел Мауспад е много... Тоест, за моя си Мауспад, който моя приятел използва. Тъй като имам рожден ден на 12... Тихо, имам рожден ден на 12 август и тъй като вие сте много големи фенове, ще ми кажете честит рожден ден. Чухте ли? Твърде лична информация. На 12 август ще поствам някаква снимка. Не бе. В тик... Мисля, че в YouTube мога да се правят снимки. Ще... Или в Instagram ми, който... By the way, ако не го последваш, ти си много тъп. И забравих да го шатаутна. Пепе да мен. Пепе долна черта, да долна черта, мен. И последвай го, там ще постам снимка. На, предполагам, някои неща, които съм получил за рождения си ден. Или на нещо. Друго. Викторе, могла да говори. Ще умрат от скука. Ще умра от скука, аз, защото никой не гледа това видео. By the way, ако някой гледа това видео, то е легенда. Ако някой не гледа, просто да се убиде. Ще му благодаря. 20 лайт. 24 лайт. Нок. Боже, много съм неточен от близко. Далеч мога да правя всичките килове, ама от близко. Той имаше тиме и още има всъщност. Устата ми се измества. Не, не искаш? Добре, искаш. Екшън. Трябваше това да ми го даде. Всъщност. Вейки това как се махат гуми от кола. От тебе имаше лампа. Ми, това е от тебе. Чакай за малко, ще трябва да... Продявам се. Разбрах, че не е твой акаунт. Те разбрах. Не знам кой е разбрал, но е разбрал. Който е разбрал, е разбрал. Вики, искаш ли да пиеш? Това много е вкусно и изобщо не отпълзва. Трябва да тръгваме. А, да, ти точно като влезе в ламбото се появиха гумите. И преди малко се появиха. Не. Напълнено ли? Напълнено е. Бързи яростни. Вики, ние ще сме бързи яростни. Уее!
I see you again. When I see you again. Mă rog, mi-a copilat pe tine. As, sunt velic ciuvec. I mama. Semestru! I sirați-te! Ma, pita-me ko je vas. Isto da mogu da vidim. Parkira, perfekt! Ama, ajde kam zona, a sam učinu. Jas, ne. Никой не ме е чул, така става ли? А, да, да. Сега само да видим YouTube, дали ще те чуят. Йоле, спирам да псувам. Обещавам ви. Шит поне мога ли да казвам? Не на испански да псувам. Браво! Благодаря. Колко е добър, виж този проплеер. 15, така да си разбирам.